Това е моят дом, свещения хълм на Орфей. Тези скали и земи са моето безценно съкровище, защото подредени в съзнанието ми като мозайка, позволяват да бъде възстановена хрониката за материя и дух на Родопа планина от време оно до днес. Това е моят дом и моите следи на слънцето, на виното, на таинството, на Перперикон. Перперикон, перпера на слънцето. Златен белег, носещ древността и магията на траките. И те, омагьосани, всекли в скалите своите мостове на духа си, светилища и олтари, та да се сговорят с боговете. Изкачвам стъпалата на някогашен дворец, нарочен за светилище. Скалният проход ме съпровожда и сякаш над мен тежат каменни кули и каменни стени. Отварят се порти, грамадни и високи. Представям си тронната зала, а после залата за ритуали и друга зала. Каменни саркофази. В светилището погребаните са почитани след смъртта, а са били живи, хора на слънцето и земята.